Някога замисляли ли сте се, когато погледнете към звездите, какво всъщност гледате и къде точно се намираме в този безкраен космос? Слънчевата система е само едно тихо кътче, в което Слънце свети, както стотици милиарди други звезди. А тези звезди са част от нещо много по-голямо – Млечния път. Нека поемем на кратко пътешествие. Това е Млечният път, галактика, толкова огромна, че нашето място в нея е почти невидимо. И все пак, дори тя не е нищо повече от една точка. Една от стотици милиарди галактики, разпръснати в нещо, което наричаме Вселена. И някъде в тази необятност се намираме ние,